Добро утро, вие сте с прогнозата за времето. Акцент и днес остава ветровитото време. След временно отслабване в близките часове, след обяд северо-западният вятър отново ще се усили и ще бъде временно бурен, с пориви до около 90 км в час. Почти тихо ще остане в югозападните райони от страната. Ще преобладава слънчево време, а максималните температури ще се повишат спрямо вчера и ще бъдат между 15 и 20 градуса. По Черноморието от 13 до 16 градуса, в София около 15. Предимно слънчево, но и много ветровито ще бъде времето и в планините, с силен и бурен северо-западен вятър. Температурите чувствително ще се повишат най-много в планинските курорти и максималните там ще бъдат от 4 градуса налеко до около 9 градуса в Боровец. В близките дни ще се задържи и по-често слънчево. В вторник затоплянето ще продължи с минимални температури в повечето райони между 7 и 12 градуса, а максималните ще стигат от 17 до 22 градуса. През следващите дни вятърът временно ще отслабне, денните температури слабо ще се понижат, а на места в котловините от югозападна България и в западната част от горно-тракийската низина ще бъде мъгливо. Това е прогнозата за времето. Следват новините с Ангел Бончев.